Какво става, бе, Ани? Какво правиш, бе? Какво има пък, бе? Какво? Бягах. Избягаш, що? Какво е станало? За пореден път баща сега ми се опита да го опитва по най-гнусния начин. Най-гнусния начин не го образва. Как те опипва? Пак ли те опипва? Да, вече за пореден път. То не е нормален, бе, човек. Бях на 12, там да не казвам колко пъти. Като беше на 12 или колко път те опипвал, като беше на 12? Ти си ми казала за... Само си ми споделяла, че те опипвал, майна, ама колко пъти? Да не съм ги бояла, защото съм видяла много пъти. Мале, Това е живот, ле. Това е живот, ле. как може да си опипваш дъщерята, бе, човек? И хем е адвокат това, представи си, човек, хем това адвокат. Бати адвокатите и бати и чудото. И ти затова избягал. Ма пак са се опитал да опипва ли, е? Да, ма заплашаха с 112. Извинявай, ама сега съм тук в един хотел. И как те опипват и те заплашва 112, бе, човек? Димек, че ще вкарат в дом, ако кажеш. Или какво? Нали така ми беше казала? При ония ден ли? Или вчера? Постоянно го заплащат в кризисни центрове, постоянно ми викат да си общувам с тебе, да напиша ограничително срещу тебе, не ми омръзна. Лошо аз съм видяла от тебе. Аз не правя нищо лошо не съм видяла от тебе. Ма не, бе, те нещо ме мръза, защото ти ми споделяш на мен и казваш ми истината и той просто не иска да се разбере явно какъв човек е, разбираш ли? Той не иска да се разбере какъв човек е и затова ги прави тия работи, брат. Точно затова. Той затова те заплашва из кризисен център, Демек, ако кажеш... Какво те заплашва? Не знам, кажи ти, аз не мога човек да ти разплитам акъла, брат. В смисъл, не съм психолог. Какво точно ти казва? Какво ти казва наистина точно? Лично постоянно започна да вика няма ходи с тоя. Иначе ще изтокаваме в кризисен център. Да, не, аз те питам за опипването, какво се случва. Ние сме приятели, какъв е проблема? В смисъл, ти ми споделяш, аз съм длъжен, майна, да взема някакви мерки. В смисъл, ти като ми ги споделяш тия работи и като искаш помощ, аз какво направя? Все пак имам някаква човечност с мен, майна. Какво? За разлика от други хора имаш за задните части за гърдите. То баща ти не е нормален човек. И после майна адвокат Стефан Колев, адвокатска колегия, кричим. Бати адвокат. Бати чудото. Голям адвокат, голямо чудо. Той виж какво искат да изкарат. Искат да изкарат, че ти бягаш от вас и все едно да викни 112 да те приберат. Аз не съм искат да изкарат мен проблемата, реално аз не съм проблемата. Ами не знам, аз те познавам от 6 месеца, аз не съм видял лошо от тебе и аз, майна. Смисъл 6 месеца познавам. И ти чакай малко, ти нали беше разправил, че той те карал и да пише жалби, че съм ти сводник, че те дрогирам. Такива глупости. То нормален ли е, брат? Да. Постоянно се влиза някакви работи, че се му отвлича и какво ще учи, брат. Той е влюбен в тебе, да знаеш. Той е влюбен в тебе и иска и не може да преживее, че ти си имаш не може да преживее, че ти си имаш такъв смисъл някой приятел. То не е съвсем приятелски отношения. Демек като брат имаш някой като брат, който нали, може да се застъпи за тебе, защото брат ти, нали, той е един смотан наркоман, майна, къде нищо не става от него и той те тормози. И всичките тормоза в тази къща и той просто иска ти да си сама явно, да няма който да те защити. Буквално всичките ме обвиняват, викат, че аз съм била виновна за всичко. Такива тъпоти, брат, не ми го разбра. Ти какво си виновна, майна? Те те опипват, ти ми се оплакваш. Моля? Нормално като обарва някой да се оплакваш. Човек, той дойде пред нас, майна, ти като викаш тия листове, ни ги дай там, 9 листа, дете си ги написа собственоръчно. Той дойде до нас, майна, извади пистолет, ни взе на заплаша с пистолет, бе, брат. Ти тогава дали викаш, не искам да го казвам, защото ще ме вкарат в дом. Помниш? Къде ходихте си Оско в районното? Не, аз ги дах тия листове, защото те вкараха в лудница, брат. Без да, смисъл, без ти да искаш. Хубаво, че не му написаха диагноза, брат.
Абсолютно. Да, бе, ти това нормални хора ли са да ти кажат майна? Нормални хора ли са да ти кажат майна, ела на системи, а? А те как те вкараха в тази лудница? Какво става точно наистина, бе? Какво се случи точно, викам? Какво се случи точно? Не знам, там и разбрах, че не е за системи. Аз помолих жената да ма освободи оттам, а тя не му освободи. Вика, не ти се качваш горе. Върна на 112 вика, че не се занимава с психиатри. Тя ви храни някакви охрани там, две охрани. И единия му хвана за раменете, другия му хвана за краката и му качиха там. Нещо, ти моята воля, така да го кажа. Да. Ма настаниха там и след което аз не исках да се успокоя и те ме назад. До 4 часа. Можеше да е дни, а то 4 часа не е. Да, ама то това е престъпление. Те трябва да минат дело по закона за здравето, да уведомят прокурори, тогава да задържат. Те това е незаконно задържане.